аз съм... чакай да ме зареди. Здравейте хора, аз съм Трилиси и тук с мен е Dark Life и днес ще играем Minecraft Pocket Edition и така не знам кой ще създава света, аз ще го създам, защото съм пич. Ще бъде на оцеляване. Така, решихме да създадем този канал, двамата. И почвам създаване на нов свят. Генериране на произволен. И Света. започваме. Няма да играем на креатив. Ще играем на survival, Да. че да е по-интересно. Дърата. Чай ще го кръстя. Дъра и търа. Дъра. Зъби. Аха. Чакай. Дъра 3. Дъра 3 ще го кръстим. Оцеляване за сега ще бъде налесно, защото сме още на обове. Така семето. Така семето мислим да е такова. Все пак трябва да си изберем някакво. И така. Безкрайен света. И почвам играта. И се надявам да зареди по-бързо. Ще пусна клипа, когато се зареди по-бързо. Тихо. И здравейте хора, връщаме се, ето го света, на мене малко ми лаги. Здравейте хора, връщаме се. И ето го света. Перфект. Аз съм Стиви. И за кой ми копираш ника? Смисъл. Ами, с мой ник си. Голяма работа. О, ти с май ще ги убия, бе. Кой бе? Тия... Не, бе, ти може да трейдваш и с тях, ти не знаеш ли? А, Може да се разменяте неща. Ето аз влязах, мога да се разменя нещо с него, ама нямам нищо. Вау, брат, емералд за хляб. Бе, си бяга тук. аз се така кача горе. Брат, защо ти лаги, бе? Дали ще има работилница или? Е, много ясно е. Чакай да... Защо ти лагиш, бе? О, върга. Аре, бе, защо лаги, бе? Айде да грабим кот, моля. Е, много ясно е. Ще си правим после отделна къща. Аре. Аз вземам урденджа. ЛРДБ. Аре, брат, защо на мене те ми лаги като... Дърво... Да, той сел да... Направо чупим цялото село. Добре, окей, аз ще вземам камък. Аре, брат, защо така лаги? Брат, той бах ти бавно да трошим камък. Аз ще обера първо... Абе, брат, ако трошиш с гола ръка, нищо няма да ти даде, бе. Гледай как ми се легува тук. И така... О, печки супер. Не ги троши с гола ръка, нищо няма да вземеш, бе. Добре, как? Абе, трябва да ти... Кирка, бе, брат. Тия са моите дървета, да не ги вземеш. Ела, чакай. Не гуща, не Чакай, гуща. ето, щупи се. Дървета и аз чум само да съберем, окей. Защо лагиш, бе? Аре, като съберем Пръсваш ме да дадеш на кирка. Като съберем дърветата и ще се включим. Добре, ай сега. И завърнахме се, фак как лаги. Завърнахме се и така трябва да строим бързо, че идва нощта. Бързо къща, че идва нощта и зомбитата ще излязат. И ще ни разпорят от всякъде. Добре, че ако искаш стреля, ще комиш, ще събера още малко. Търси овце направо. Не, бе, нека сме се къщата няма. Добре, аре. А овце е да преспим Съгласен съм. вечерта, бе. Аз съм намерил една И тази. как ще преспиваме човек тут? Е, точно де, нали ще... Бенджа, как ще го взимаш? И мамо стара, аз пак трябва да го взема. Вземи го, аре, бе. 1 час и 2 минути. 1 час, 2 минути, то спак. Чай, ти къде си, бе? Абе, дела тук ма виж, бе. Ела, тук ма виж. Видях крава, ако искаш да знаеш. Виждам То после ми се вижда никъде. Мале, ела тук да ма паеш, моля те. Ела тук да ма паеш и ако идва зомби ми кажи, ще му разпоря устата направо. Не, без май там ще му я разпоря. Идва, еги. Еги там, бе. Еги. Скелет, въй! А гледай само да не ме нападнат. Видята! Абе, не ме е видял. Идва, бе! Идва, бе!
Уау, брат, той наистина идва. Чай, че не виждам къде. Давай влизай в някаква къща, тук ще преспим, може да има легла. Не, няма. Въй, лаги. Лаги! Не, стреля! Стреля, бе! Стреля, бягай! Бягай, бе! Спри клипа. И хора, почнахме. Вау, брат, тук бъкано. Тук, извинявай, просто направо... Ето тук някак Ти ще го се кача. щупя. Няма да не миниш. Не, ето не го чупи, бе, рад. Сега ще Готово. удря. Ще удря там. Идвай! Брат, ти сериозно ли се бавиш с мене? Бягай, човек. Ще падна в кладенеца! Ще падна! Някаква муха идва, бързо идва. Брат, влизай! Ай! Заси. Хора, съжалявам, където викам, обаче направо много ме е страх, честно. Не, бе. Тук си даже и не е за страх. Ай, дръпни са, бе. Вау, брат. Къде си ти, бе? Да. Ай, брат! Извинете, хора, ама... Аз ти казах, че ще дойда да преби. Аз ти казах, че ще дойдеш, че разпори устата, ама. Аз ти как се появи до тебе? Аз ти казах, че ще дойдеш, че разпори устата, ама ти не ми вярваш. Ей го, масият. 2 са май. Или 1, не знам. Вау, брат, аз ти казах, че ще се върне да ти разпори. Набелязамата с циганка, обаче. Аз ти казах. Аз слагам купче над главата, чули? Да ти фъкам на устата. Сега не се появи пред нас. Ама аз съм си под купче. Пресно и ти си служи купче, бе. Не мога да сега ще ме удариш, пак ще ме изпърлиш от къщата. Ето слагам ти купче на главата. Чули? Добре. Хора, И до май тук. нещо виждаме. Не, няма свършвам сега. Абсурд. Аре да се опитаме да бягаме от цялото, колкото се може по-бързо. Ще се опитаме ли? Я изчакай да се Да направи. избягаме обаче от цялото. То пак ще ги има тези гадове. Насякъде ще ги има, докато не стане. Не чупи, бе! Чакай малко, аз съм. Стана светло, вече ще изчезнат, нали? Ама Ендърмена няма да изчезне. Да, бе! Не, няма. Ти какво мислиш, че ще изчезне? Мале, Дръпни се. беляза този. Не дей да минаш през мен, чупя болкчето да избягаме. Не, няма се махни изобщо, ти си го погледнал в очите. Не знам как се пое. Аз съм гледам на твой таблет, някакъв съм. Чувства телепорт. При тебе. Бягай. Ей, Фак, аз ма. Цели мръсника. Беги. 1, 2. Брат. Ай, че няма икон. Брат, къде отиваме? Не знам. Някъде където няма на фана тия. Дай към слънцето. Ауто с ендермен е много гаден. Бързо, преса. Тук идвай! строим. Овца има, бе! Овца, бе! Обърни се, бе! Нищо ела ти да я убиеш. Хора, мислим да си направим един покрив и да спираме епизода. Не, поне къщата, хора. Даде. И после ще продължим. Може и утре, може и... Опа, изнявай.
Ой, конски. И само искам да обясня, че ние двамата ще качваме заедно клипове, но някой път може примерно той да му се докачва и ако мене няма, той да качи клип. В смисъл, или той сам ще качва, или аз сам ще качвам, или ще качваме двамата. Да. От някой време може и само двамата, само един да качва, друго време може зависи. само той. Да, зависи. Дали сме свободни и двамата. Да. Ще направим тук колко да имаме покрив. Преди сега аз виж какво сложих. Вратичка. О, браво, брат. Наистина много яко си я направил. Хора, аз ще спра само за малко да му кажа нещо и... Ей, сега я ще спра. Ей, сега я спирам. Нали? И връщаме се. Аре бе, не дим на Грация, баци. за да работи. И така. Аз нямам грам дърво. Още ще гледам. Workbench да сложа долу, бе. Да, бе, служи. Не, вътре. Да, ето да е вътре. Обърка се, извинявай. Така само, толкова ниска ще бъде. Нищо. Нали не е проблем, че е ниска. Абе, колко да напазя от тунез, бе, и няма да има прозорци даже. Ти ползваш, я вари... не, вече Какво късно. да направя, казвай? Вече е късно. Що? Що те пълно там е ендърмена. Аре, дръпни се, бе! Извинявай. Не мога да служа блокче. Там е вече ендърмен и ще фани много лесно. Да. Давай, брат, колко... Аз се загуби. Ушел това, той е срещу нас. Да, ма ендърмен е там. Аре, дръпни се, няма как да поставям блокчета. О, извинявай. Брат, то ми свърши. За да се изест печ, дай ми малък кока мак. Я пусни малко камък вътре в къщичката. Да направи ли? Ти имаш още дърво? Дай му още, да. Дай ми камъч. Камъч. Аз долу ще направя с камък. Не, бе, не отдолу. Що, бе? Трябваше тавана да е с камък. Долу. Затвори. Така, давай бързо строй. Добре. Аз ще ти помогна, да, защото нямаме време, ти знаеш много добре защо. Да. И... Добре, така. Давай. Аз събирам тук. Извинявай, искам да сложа. Нищо. Да не си искал. Чакай, брат. Спираме клипа. Сега, хора, мислям това да е от нас. Чакай само да сложа. Мислям това да е... Сте. Там сложим нещо. Това да направим, само изпираме. Давай, бързо го прави. Аре, че нямам време. Ама, ето е направо добре. Тук слагай направо тавана. Слез и слагай тук купчета. Ще покажа и ти. Ето тук. И ти продължай, да. Торч. Хора, торчове или завършване на къщата. Така, хора. И мислям това да е от нас. Не забравяйте, ако ви е харесал клипът, да харесате и да се сабскрайбнете. Това бях аз и мой приятел. Добре. Чао! Чао.